вече измазана. Не бе, не е чак така жега. Не, вече е добре. Ето тук е така според мен най-добре. Да се романи. Обратната. Под таванчето е джобчето. Под таванчето е джоба. Е там, да. Това може да си чупи много свински. Внимай. Много направо как флексва. Мале. Не искам да го натягам изобщо. Не внимай. И после е там... Да. Не искам, но трябва да го натегна. Ето може да се чупи. И отиваме горе. Да. Хубави стъпки. Да. Айде, внимавай, че не те пази. Няма. Ние сме се разбрали да не пазиш. И там нали ме пита как е? Да. Добре. Леко е обличка, ама добре. Сек. Мега е яко. Ама... СС плюс може би. Да. Няма значение колко е трудно. Вече е мега яко.